Така, 5 думи за Маги, 5 за Мони, 5 за Иони и 5 за Ванила. Значи Маргарита, Маргарит много я обичам, преди много се карахме. Сега сме си близки, имам много шатави спомени с нея. Седяхме заедно да чета по български, там винаги имаше някакви депресиращи статуси, написани от нас, после почнахме да се псуваме. Това беше караницата. Покрай Коледа ми станаха много гадни неща с нея. Смисъл, скарахме се заради Дебора и Стефани, но това няма значение, много си го обичам всичките. 5 думи за Монито. Много е пекана, много я обича. Друго какво да знам, 5 за Йони, има много дълга коса, много е сладичка, много е миличка. Много се е променил както започна да държи с нас, но в добра посока. За Велина, преди бяхме много добри приятелки, пък сега нещо. Тя просто не знае как да си мери думите и се скара. Но пак я обичам. Чао!